Знаете ли, че с години хората търсят всякакви начини сами да премахнат брадавици, кокоши трън и кондиломи? От магии и заклинания през заравяне на лук в почвата, компреси с миризлив чесън и оцет, до горене с нажежена игла и изрязване с браснарско ножче. Болезнени и мъчително продължителни опити с крайно съмнителен резултат и неприятни странични ефекти. А ако ви кажем, че само една капка 2 пъти на ден може да реши и трите проблема, старопланински лосион за кокоши трън, брадавици и кондиломи, 100% натурален продукт, който премахва причинителя на тези проблеми – човешкия папиломавирус. Работи в хранителен магазин, свикнах с работата на крак зад каса, в склада, свикнах и с мазолите, но преди няколко месеца забелязах, че единият е по-грапав и с черни точки вътре. Когато си стъпвах на крака, ме пронизваше изключително остра болка. Болката от кокоши трън не само е нетърпима, тя променя походката и стойката, което може да доведе до увреждане в ставите и гръбнака. След известно време лутане и ходене по мъките, една колежка ми мушна в ръката старопланински лосион. Каза ми, пробвай го и си го носи със себе си за всеки случай. И така и направих. Мазах се 2 дни, оставих го да работи по инструкции и след 2 седмици изненада. Нямаше кокоши трън. Старопланинският лосион за кокоши трън, брадавици и кондиломи действа в 2 посоки. Той се бори с човешкия папиломавирус на локално ниво и има кератолично действие. Лосиона има двоен ефект, който се дължи на билката дебелец. Това е много ефективна билка за действо против ХПВ вируса. Сапонините на брашляна имaju ефект, кератолитичен ефект. Диватамента умирuje болното место. Ефективно и бързо елиминират нашият лосион. Кокоши трън, брадавици, висечи брадавици, полни брадавици, кондиломи. Оттъргава из корена. На същото место се не появи, не може да се появи. Това е един най-вече и най-голям плюс. Нека старопланинският лосион за кокоши трън, брадавици и кондиломи заеме почетно място във вашата билкова аптека. Само за 34,90 плюс цена на доставката. Обадете ни се още сега на телефон 02 402 68 15 или поръчайте онлайн на Здравител.bg. Когато защитните сили на тялото ни намалеят, човешкият папиломавирус се развихря и може да украси тялото ни с грозни брадавици. Аз съм собственик на козметично студио и за мен моят поддържан външен вид е най-добрата реклама. Представете си какъв ужас изпитах, когато по пръстите на ръцете ми се появиха брадавици. Дразнещи, грапави. Нямаше как да ги скрия. Тръгнах по доктори, замразявах ги, горих ги. Вярно, имаше временен ефект и пак се появяваха. След заболяване и прием на антибиотици, имунната ми система се срина и получих кондиломи. Знаех за замразяване, изгаряне, химическо третиране, но всичко това ми звучеше много стресиращо. Не исках да се подлагам на тези процедури, особено на такова чувствително място. Затова реших да потърся билково средство, с което да се справя сама. Старопланинският лосион е чист природен продукт, който трайно премахва човешкия папиломавирус от третираното място. Освен това, има кератолично действие, омекотява и ускорява отделянето на мъртвите клетки от горния слой на кожата. Моя приятелка ми препоръча този страхотен старопланински лосион. Много лесно се нанася, няма никакви странични ефекти, а кожата около брадавиците си остана здрава, нераздразнена. След 10 дни си възвърнах предишната гладка кожа и самочувствието. Благодарение на възможно най-подходящите съставки дебелец, брашлян и дивамента, прецизно дозирани в натурална целулоза. Уникалното на старопланинския лосион е специалният органичен разтворител. Той прилепва билките към кокошия трън, брадавицата и кондилома, задушава вируса и нежно премахва горния слой на кожата, за да се покаже отдолу чиста, здрава и гладка. Знаех за този лосион от майка ми, която успешно премахна всички брадавици по лицето и шията си с него. Мястото, на което го прилагах, е деликатно и се притеснявах от парене и зачервяване, но нямаше такова. Кондиломите изчезнаха след 20-я ден. Сега всичко е наред и го препоръчвам горещо. И ние ви препоръчваме да си вземете старопланински лосион за кокоши трън, брадавици и кондиломи. Защо вие да ги търпите, като има прекрасен начин да ги махнете веднъж завинаги? Само за 34,90 плюс цена на доставката. Обадете ни се още сега на телефон 02 402 68 15 или поръчайте онлайн на Здравител.bg.